Zdravajan, Joe, какво, какви си последните новини? Hi, it's always good to see you too. Happy Wednesday from London. Здравейте, честита сряда от Лондон. А европейските акции компенсираха по-ранния си спад на фона на волатилна търговия, въпреки че страховете от по-дългосрочна настъпателна позиция на Федералния резерв и надвисналата рецесия ограничиха апетита към рискови активи. Сток 600 се търгува без големи изменения, след като в началото на сесията изостана с 0,7%. Акциите на компаниите за търговия на дребно и миннодобив загубиха най-много, а по-дългосрочните сектори, като комунални услуги и храните, се представиха силно. Потребителските продукти бяха подкрепени от поскъпване в акциите на Ришмон. Компанията за луксозни стоки продаде своя дял в онлайн бизнеса си с търговия на дребно Lineup на Farfetch. Облигациите в еврозоната продължават да се разпродават, като доходността по 10-годишните германски облигации нараса с 5 пункта до едногодишен връх. Акциите са положени на натиск и от евентуалната енергийна криза и по-слабото евро, което поевтиня под паритет с долара за първи път от 20 години. Отиваме на Уолл Стрит, където фьючерсите по S&P 500 и Nasdaq 100 се колебаеха, преди да слязат на червена територия, а пазарите са натръни преди срещата на централните банкери в Джаксън Хол по-късно тази седмица. Доходността по американските облигации леко нараства, а доларът е стабилен. На останалите пазари петролът продължава да се търгува над $93 за барел, подкрепен от спадащите резерви в Съединените щати и евентуално понижение в добива на групата ОПЕК+. Биткоин пък спадна към $21,000. Както споменах, всички погледи са насочени към симпозиума в Джаксън Хол тази седмица, където Пауъл ще има възможност да пренастрои пазарните очаквания за увеличението на лихвите. Той ще говори за икономическите перспективи в петък и се очаква да потвърди желанието на Централната банка да продължи да увеличава лихвите, за да овладе инфлацията. Обратно към теб. Анджела Фелисиано с прекрасно обобщение на важната пазарна информация.